Отиваме към информацията, която съобщихме в началото на нашето предаване. За съжаление е по нашата тема, но не е по приятен случай. Тежка катастрофа на автомагистрала Тракия. Включваме Цеца Алексова с повече информация. Здравейте от автомагистрала Тракия. Намирам се на платното от Бургас в посока София, където се е движил този автомобил, който виждате кацнал върху разделителната мантинела. Това е автомобил с бургаска регистрация. В 7.51 по данни от полицията автомобилът е застигнал и блъснал в задна лява гума цементовоз, превоз, пътуващ в средната пътна лента. Също по посока София. От удара автомобилът е изхвърчал и, както виждате, все още е върху разделителната линия. Мантинела, прощавайте. Автомобилът е бил управляван от мъж, който е роден през 2003 година и по първоначални данни при него е имало още двама. Става въпрос за един загинал. Все още от полицията не уточняват дали водачът или някой от спътниците му е ранен. Другите двама, които са ранени, бяха откарани преди минути с линейки към спешния център в Бургас, където да им бъде оказана медицинска помощ. Имаше информация, че движението по автомагистрала Тракия ще бъде затворено и в момента то вече е спряно. Допреди малко се извършваше само в едната лента. В момента е спряно, за да се извърши огледа от криминалистите, които са на място. И обобщението на информацията е един загинал и двама ранени при тази тежка катастрофа, която е станала малко преди 8 часа тази сутрин. Да кажем също, че водачът на автомобила е роден през 2003 година. Благодарим ти много, Цеца Алексова, директно от магистрала Тракия. Тежка катастрофа, един загинал, изключително млад водач. Моля ви и от двамата по един бърз коментар, въпреки че